Здравейте, аз съм Цвети. И сега ще говоря за нещо, което не знам на български как му се вика, тъй като на английски му казват график новел, графичен роман. За мен това си е комикс. Не знам има ли разлика между комикси и графични романи, рано какво е графичния роман. Ще му казвам графичен роман. Макар реално да не знам дали на български съществува такъв термин. Та, графичният роман, за който ще говоря, е Heartstopper. Няма превод на български това нещо, но от поне една година слушам за този роман. И ми така, привлича ми любопитството. Напоследък в доста пак чуждестранни booktube видеа засичам да се говори за този графичен роман, тъй като той има няколко части и наскоро, ако не се лъжи, излезе четвъртата част. Не знам колко части ще бъде, дали това е последна или ще има още. Не съм следила, нямам представа. Не разбирам от този тип жанр, често казано. Това ми е първия графичен роман, тъй като моят сблъсък с комикси е единствено с комикси и такъв тип построяване на историята е Мики Маус. Комиксите за Мики Маус. И както де, напоследък доста често се говори, особено за тази четвърта част, която излезе. И накрая аз успях да се здобия с четирите части на английски. И започнах да ги чета буквално онзи ден, тъй като имах нужда от нещо по-леко. А това, което бях чувала, че това е един тинейджърска история, много сладка и много приятна. Всички, които съм чувала да говорят и съм гледала да говорят за него, всички са... Всички се превзнасят и всички са много, много щастливи, когато четат тези неща. Та, и аз реших да си... Да си... И аз реших да го прочета. О, ужас. Как не? Ужас. 3 минути говоря за това. Съжалявам. Как иде? На Kindle се здобих с тези романи. Започнах първия роман. Буквално го прочетох за... Той не знам за колко време се чете. За максимум половин час, да речем, може да го прочетеш, тъй като е комикс. И това, което ми направи впечатление и основно ми остави като чувство, е колко е сладко, колко е мило, колко е романтично и ми навия една носталгия към ученическите години, първите кръшове, които имаш, първите влюбвания, първите емоции около това влюбване на човек, в който се влюбил, каква му е прическата, о не, той седна до мен, той си говори с мен, о колко сладко, той има куче коте, колко прекрасно, страхотно. И е много, много сладка история, преди много наистина сладък и готин и приятен и бих казала доста адекватен начин са пресъздадени тези чувства, емоции и случвания. На моменти, да речем, е прекалено... Самата история не е перфектна, тъй като има доста проблематики, т.е. няма проблематики, а доста проблеми, проблемни теми, които са засегнати. От сорта на тормоза в училище конкретно, хомофобията. Мисля, че в първия роман това са основните теми. И това да разбереш кой си, твоята идентичност и пътя към това да разбереш кой си и да заявиш кой си, и дали изобщо е нужно да заявиш кой си пред света, тъй като това си е твоя работа. Но тези теми доста се засягат в тази първа част от Heartstopper. И на момент имах чувството, че е някакво много... Сякаш много... Перфектно са ни дадени отношения между едни герои. Много е... Всичко се случва сякаш, но реално не е така. Има доста... Наистина много е... Много адекватно и реалистично. Реалистично ми е всичко, макар и да е много-много сладко. Но сякаш е и реалистично, и нереалистично, и много такова бъркано, но
цялостното ти чувство, докато четеш романа, е красота. И наистина може да ти отвори очите, особено ако си... Ах, много ме сърби, но се съжалявам. Особено ако си подрастващ тинейджър, много, много добре са поднесени доста теми. Тези конкретни, особено проблематичните теми са поднесени към по-млада аудитория. И мисля, че е перфектно четиво за млада аудитория, но не само, както и за възрастни. Доста възрастни имат нужда да прочитат нещо такова. Как те де? Когато прочетох първата част, веднага минах към втората част, защото нямах търпение да разбера какво ще се случи по-нататък и просто да си чета и да се потопа в тази малка вселена, която е изградена, защото самото чувство да си четеш това нещо, просто уют. Уют. Страхотно. Много красиво. Втората част, вече, боже, аз ги прочетох буквално за един ден. За 24 часа прочетох 4 части и вече бъркам какво е било. В коя част какво е било. Както да е, втора, трета и четвърта част пак се разискват темите за това да излезеш пред света, да заявиш какъв си, тормоза, пак има хомофобия, но пак има и за това, за приемането, за толерантността, за приятелството, за разбирането, за подкрепата. Много са засегнати нещата. Има доста неща, които засягат и хранителните разстройства, особено от третата към четвъртата част доста се засяга темата за хранителното разстройство, за менталното здраве, за психичното здраве, за това да потърсиш помощ, че тези неща не са срамни, и не трябва да се притеснява човек да потърси помощ, но не е лесно. И се проследяват всички тези проблеми, които имат някои герои, през какво минават, как стигат до решение на някои проблеми или поне до стъпките към решение на проблемите им. Пак много, много се говори за подкрепата. Просто за подкрепата, за разбирането. И това много, много ми харесва в тези романи, защото наистина не са лесни неща от живота, не са лесни теми да ги напишеш и да ги опишеш в едно художествено произведение. А мисля, че тук самата авторка много добре е подходила, много простичко, но с точните думи и с адекватните истински думи и това как трябва да се отнася всеки един човек към различните проблемни теми. И не само и към проблемни, но и към непроблемни. Но цялостното, като оставям на страна, че се разискват доста реално тежки теми, цялостното усещане от четирите части е за любов, за приятелство и уют. И съм адски щастлива, че и аз посегнах най-накрая към тях и успях да ги прочета. И надявам се да има следващи части. Мисля, че е възможно да има следващи части. Но и да няма, и четири са напълно достатъчни и наистина са написани и направени страхотно. Илюстрациите са много сладки и хубави. И ти помагат да се потопиш в историята. Така че, това беше от мен за това видео. И ще се видим следващия път. Чао!